Това са от аптеката закупени калев перманганат и глицерол. В опътването пише да не се смесват, но ние ще направим точно това, да видим какво ще стане. Започваме с една малка купчинка калев перманганат. Това мисля, че ще е достатъчно. Оформяме го малко. И слагаме няколко капчици глицерол. Разбърка. Сега го оставяме за малко. Изчакваме. Отнема малко време, но... Сложим още малко. Ето започваме. Както се вижда, това е бурна реакция, развива над 1000 градуса по Целзий и затова винаги трябва да четем опътванията преди да използваме. Това беше.